За всяка дума, която познаеш за една минута, аз ще направя 10 лицеви опори. Започвам. Когато един човек е след 14 годишна възраст, как го наричаме? Вече не си дете, тинейджър. Обида за човек, който е много глупав, технично как го наричаме? Подобно на обувка. Мъж под... Чехъл. Две думички са сега. Когато един човек е много умен, как го наричаме? Мъдър. Не е друга думичка. Айнщайн. Айнщайн какъв е бил? Гений. Да, а сега човек, който е много лош. Злодей. Да, сега ги съчетай. Гений и злодей. Не. Злодей Първо. гений. Обратното. Гений. Помисли си, хубаво. Каза ми, че Айнщайн е какъв? Гений. Така. И след това ми каза Гениален злодей. обратното. Как е обратно? Ванеса, помогни ми. Много си близко. Зъл гений. Браво! Браво! Айде, ти 30 лицеви, аз 30, как е било? Правиме го, добре. 3, 2, 1, почвам. Аз на 10 до човек не го направи. 31, 32, 33. Кой сега? 20. Браво.